легендарен. Като например този е защитен с два пъти. Май за 2 нива, да. Той е кулата президент, който е защитен с 2 нива. За 2 нива. Ще... А защо го говоря? Мерси, че няма смачка. После ще се осъсълка в костенърка, който не може да го смачка, защото има здрава червка. И да. Тук мисля, че не е защитено. Не. Добре, за Бога сега пак ще изгледам клип. Ако вече... добре, значи... Същия е. Просто е с друг кътник. Очевидно, че ще стане тъй. Защо си купили бинго? Кой играта игра след мъртвчетни? Не, да продължим просто. Добре. Между другото има втората. Да, това е третата също спорва на зайчето. И тук като вели в детство се... Глей, аре бе. Ще ми кажеш кога започва да се снима. Видяхте ли како се разрева все едно? Бъгна ми! Както бъгна, мога спаси поне. Тука колко са, бе? Моля ти са. Yes! Това е The World of Tanks ли е, бе? Май The World of... Не, това не е. Май. Не. Ако видите долу, пише, че... Да, че... Так, кодил 776 видели. Не се не натискал да аз. Бомбил... Place me down. No. Place me down, no. Така мисля тук вече като умра да спирам този клип. Знам, че е кратък, но ще направя друг. И не се правите да видите следващото видеото как играя Net Balls. Следното видео, т.е. Ще видите как се забавлявам. Това мисля да е за това видео. Чао! Краса. Какой ти? Първото. Да. Сега ще изключи играта. И ще видя сега къде беше в галерията. И виж другите клипове какъв ти. В албаната имаш. Вау. Аре, бе. Голете да... Не. Тихо сега. Малко просто натисна това. Няма, това е за твоите клипове. Да си качиш това. Пак мога да снимам, бе. Ама не игра. А клип тук.
Знаеш ли друго приложение? Не. What the fuck лагва, бе? Долу. Нищо да лагва, бе. То трябва така и на мен лагваше. Ма не яко са, е. Бе, то на клиповете на тебе ти лагва, защото ти си го снимала. Ама иначе на никой друг не лагва. Ще пусна да видиш, че пак на другите ни бъгва. Ако го качи, значи няма да бъгва. Да бе, като го качиш няма... Ама ти като го гледаш, мисля, че ще бъгва. Не знам сигурен, ама ще ти пусна друг клип от моите дет ми показа това нещо да...